Здравейте, уважаеми телевизионни приятели! Започва 3-тият януарски брой на Фолклорна трапеза, а през януари ние връщаме времето назад и правим нашата видеоретроспекция на най-интересните моменти от предаването, излъчвани през предходната година. Припомням ви, че в 1 и 2 януарски брой на Фолклорна трапеза ние акцентирахме върху някои от темите, по които работихме през първата половина на 2022. Днес продължаваме видеообзора с излъчването на откази от 3-то тримесечие на старата година. Започваме с юлските издания. В първото от тях ви разказахме за едно много интересно събитие, проведено в Народно читалище с края 1898 в град Борово, което е част от дейностите по проекта Културна мозайка, реализиран от учениците и учителите на Обединено училище Свети Климент Охридски, град Борово. Нашият екип присъства на кулинарната изложба по проекта и фестивала на приятелството. Ето акценти от събитието. Здравейте, добра среща тук в град Борово. Нека първо да се представите за нашите зрители. Казвам се Нели Димова и съм директор на Обединено училище Свети Климент Охридски, град Борово, по съвместителство и ръководител на проект Културна мозайка, който тази година стартира, тази учебна година стартира в месец октомври и се очаква да приключи до края на месец юни. Колко и какви деца участват в него и как бяха ангажирани? В този проект участваха около 60 ученици от училището, от различни етнически малцинства. Имаше българчета, роми, турци, такива, които учат в нашето училище. И в тази връзка те бяха организирани в 5 групи, 2 клуба и 3 ателиета, като ръководители на тези ателиета бяха наши колеги от училището и колеги от читалището, читалищни дейци, които също се включиха в проекта и на децата им беше безкрайно много интересно да работят с тях на друга територия. Тук не в училищна среда, е съвсем различно и ми се струва, че децата наистина успяха да се забавляват в работата си по проекта. Каква беше целта на проекта, когато дойде идеята за него? Да, целта на проекта беше да обхванем повече деца от училище и тези деца да бъдат интегрирани и по този начин те да не отпадат от училищното образование рано. И смятам, че на децата наистина им беше интересно и целта беше почти е изпълнена, защото сме на финала на този проект. Днес ще бъде и едно от заключителните мероприятия по този проект. За основните мероприятия, които планувате по този проект, какво следва тази вечер? Тази вечер следва да проведем фестивала на приятелството. Поканени са много деца и от други организации, от съседно училище в общината, от село Обретеник, от детска градина Славейче. Поканени са и много гости. Ще танцуват и танцови състави, които на територията на град Борово така ще представят своите танци. Смятам, че ще се получи един наистина прекрасен празник, който ще посветим и на настъпващия празник на светите братя Кирил и Методий, 24 май. Имате ли идея вече дали тази културна мозайка ще се превърне в традиция? Ще направите ли подобни инициативи до година? Добре, смятам, че се получи и с нашите партньори от Българо-Румънски трансграничен институт по медиация град Русе, като наши наистина партньори и помощници и не без участието на финансиращият орган Центъра за образователна интеграция на деца и ученици от етнически малцинства град София. Мисля, че ще продължим да работим и те ще ни бъдат в услуга и като партньори, надявам се, по-нататък в нашата работа.
Благодаря ви за това интервю. Имате хубава вечер с децата. Благодаря. Благодаря и на вас. Забавлявайте се с нас. Нека най-напред да се представите. Казвам се Мариана Минева и съм ръководител на ателие Шарено гърне. Разкажете ни повече за този проект, чия идея е той, кога стартира и какви дейности включваше? Проектът е по идея на Сдружение Българ-Румънски трансграничен институт по медиация, но помогнахме за написването на проекта, а осъществяването е от Обединено училище Свети Климент Охридски с ръководители от Народно читалище Искра, град Борово. Тъй като ние сме културна институция, искахме в проекта да запознаем децата с традициите, с празниците по един интересен и интерактивен начин, чрез участие в различни ателиета и клубове, те да се запознаят с празниците на етносите, с етносните групи, които населяват региона. И освен това да им бъде забавно, интересно, училището да е желано за тях, да не отпадат от образователната система и да идват с голямо желание на училище. В този проект има няколко ателиета и клубове. Ателие ритмика за малките момичета и момчета от първи клас, изучават танци на етносите и песни. Ателие традиции и обичаи за децата от втори и трети клас. Ателие шарено гърне за учениците от четвърти клас. Пети и шести клас участват в клуб Аз и другите, което е насочено и към град гражданското образование и последният клуб е за най-големите ученици, който се нарича доброволчески клуб и те участват във всички дейности и помагат. Днеска са основните организатори на фестивала, на изложбите, нали, доброволческия клуб. И всъщност ние с моите деца от четвърти клас в този ателие Шарено гърне по програма имахме да се запознаем с празниците на различните етноси. В Борово има роми християни, има роми мюсюлмани, има мюсюлмани и от християнския български етнос. Така че нашите роми християни всъщност са власи. Те смятат, че са част от старите румънци, но са се населили тук много отдавна и вече са основна част от нашето общество. Виждам, че акцентът е поставен върху кулинарията, традиционните ястия за различните етноси. Участваха ли децата в приготвянето на тези ястия, които виждаме сега тук? По време на програмата, изпълнението на програмата, те изпълниха всички тези ястия и си хапнаха много сериозно от тях, но сега участваха с подготовката на големите ученици от специалност ресторантьорство в нашето училище, помогнаха за организирането на изложбата. Т.е. доброволците. Сме направили така по хронология подредена изложбата. Всички деца могат да кажат нещо за съответния празник, защото акцентирахме не само върху кулинарията и върху знанията, които получаваме за тези празници. Много ли е различна кухнята на различните етноси тук? Не се ли покрива в голяма степен? Ние така сме се сляли помежду си, така че мога да кажа, че е трудно това, че, нали, да разграничим кухнята, но все пак си има определените моменти, определените храни, определените празници, които всеки един етнос е запазил, въпреки че много са се слели помежду си и съответно има и еднакви ястия, които слагат по време на празниците на масата, но пък за сметка на това всеки етнос, нали, си има своите традиции и ние с удоволствие се запознахме с тях.
Те децата ще кажат, че всъщност най-много им хареса шербета от турската кухня и празнична обредност. Дори през три дена ме питаха как се казваше госпожо този сок. Много беше вкусен. Така че мисля, че няма кой знае каква разлика. Просто сме се сляли във времето. Живееме всички заедно. Уважаваме традициите на едните и другите. Така че празника си празник. Нашият видеообзор на излъчваното в фолклорна трапеза през юли 22 продължава. Във втората част на същия първи за месец юли епизод на предаването, но в рубриката Етнонаходка ви представихме мъжка фолклорна група и тамбурашки оркестър към Народно читалище Гоце Делчев 1939 село Ключ, община Петрич и ръководител Христо Стоянов. През месец май съставът участва в 25-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк в Велико Търново. Днес ще ви припомним една от песните на състава от село Ключ. Прехвърляме се бързо към втория, третия и четвъртия юлски брой на фолклорна трапеза от 22-а година. Тогава във фолклорна трапеза излъчихме поредица от ястия от старата кухня на град Бяла Русенско. Припомням наименуванията на рецептите. Чорба, слобода и джанки, бурана, слопуш, лятна госба с джанки, каша с препечено брашно, шумере и бурана с печени пиперки.
Главни героини в рецептите бяха Евдокия Дилянова и Корнелия Александрова, разбира се, от град Бяла. Всяка от тях днес ще приготви по една рецепта. Останете с фолклорна трапеза и в следващите минути. Това, което ще те помоля за начало, е да се представиш за нашите зрители. Аз се казвам Евдокия Дилянова, от град Бяла съм, родена съм в Бяла, омъжена съм в Бяла. И съм запомнила това, което моите родители са правили, сватбите, кръщенетата. Ще ви покажа шумере как се прави. Къде идва наименованието шумере? Шумере, това е стара, много стара приказка, която и аз не мога да ви обясня, защото и прабабите са го правили. На времето не е имало захар, както сега и да има такива продукти. Правили са брашно, запържено, направено с малко червен пипер, малко сол, малко захар и с гореща вода става на това шумерето. И след това се сипва на лъжички и се сервира предястия за сватби, кръщенета и така нататък. Годежи. Годежи. Служи за мезе на ракията. Добре, нека да видим как се приготвя. Олиото вече е... Навряло. В днешно време прави ли се? В днешно време никой не го прави. Тоест сега възстановяваме една забравена рецепта. Да. Имаш ли спомени, свързани с това ястие? Имам много спомени. И това, моята майка беше дежурна, когато го прави, особено за заговезни, когато ходя да се целува ръце, нали, от къща на къща, целият род ходи, ходят в по-големите, както в баби, в дядовци, искат прошка. И тогава се прави за бърза ръка, това са черпили. Изглежда почти готово. Изглежда почти готово, да. На времето с какво са подслаждали шумерето? Шумерето, то не е за подслаждане. Правиш са бажулина халва за подслаждане или сладка. Защото сложихте захар? Съвсем малко се слага захар. Правиш са сладка. Има този път не сме я направили сладката. И ти черви пеперът бън. И халвата за последно вече. Или сладка. Сладката се прави от препечени кори. За натрошени. И се заливат с орехи. И захар. Сега ти ще го сипя и така. Като е още топло се оформи. Да. А как се консумира? Консумира се с вилица. Вече е студено. Студено, да. Изчаква се, да. Еми, някои нямат това търпение да го изчакат. Могат и топло да го ядат, ама... А може ли да се гарнира с нещо допълнително? Червен пипер, сирене или това? Не, ще го правим. Не. По същия начин се прави и мъжина на халва. Само че се слага вместо тук разни други работи. Ще го направи с пшенично брашно. Може ли друго да се използва? Не знам. Това не знам вече. Малко много го направихме, ама... Готови ли сме? Готови сме. Много ти благодаря за тази рецепта. Бъди жива, здрава и продължавай да пазиш традициите. Благодаря. Шумере. Необходими продукти. Брашно 7 пълни с връх супени лъжици. Олио 100-150 мл. Червен пипер 1 чайна лъжица. Захар 1-2 чайни лъжици. Сол 1 чайна лъжица. Вода 200 мл. Иди ми, мамо, поискай, иди ми, мамо, поискай.
Готовно сме да ви покажем, уважаеми зрители, следващата рецепта в това издание на Фолклорна трапеза. Нека да представите тази рецепта, да изборите необходимите продукти, да ни разкажете за нея. Това е борана. Сега в съвремието е известна повече като предястие. В миналото си ястие, характерно обаче за по-късното лято, когато вече има чушки, печени чушки. Тук чушките са опечени, обелени, цедено кисело мляко, солчица, чесън и магданоз. Все любими продукти. Да. Щом има печени чушки, гаранция е, че ще бъде вкусно. Така е. Да. Най-напред ще сложим ето тук в, за да може да се разбърка добре, ще сложа чесъна. Ето, чесъна предварително е щукан. Около 3-4 скилитки, може би, за това количество. 2-3 скилитки, кой както обича. Който не обича много аромата на чесъна, може да ползва и чесън на прах, така по-съвременния вариант. Така, с чесъна сме готови. Ще продължим с магданоза. Кога знаете тази рецепта? Вече не си спомням точно откъде. Не си спомням вече точно откъде. Със сигурност обаче мога да кажа, че не е от баба. Със сигурност баба правеше с печени чушки едно друго ястие по майчина линия, баба ми, е от брега на Дунава, село Сомовит. Там говорят румънски и имат някои ястия, които са характерни за този регион. Правеше муаря да пеще, умира за риба. Това е риба, която е наскара, опечена, слага се в тавичката, около нея се нареждат печени чушки, чесън, някоя и друга люта чушка и става така екзотично ястие, лютиво. А тези чушки домашни ли са? Домашни са. Чушките са домашни, имат много хубав аромат. Отглеждаме си ги все още. Значи плодородна вашата земя тук. Да, да. Е, с грижите. Повече грижи става. Полагаме, разбира се. Чушките са стар сорт. Запазен. Местни. Бял пипер, да. Да, много са вкусни. Ще продължим, като объркаме после с чушките. Ето ги, хубави големи едри чушки. Не се нарязват на много ситно. Да, да. И понеже аз работя главно с лявата ръка, на мен ми е неудобно да държа ножа с дясната. Сега ще ви демонстрирам как работят левичерите. Дясната се едно, че не е моята. Като че ли по наследство се предава. Дядо ми работеше с лявата ръка. Аз дори пишех с лявата, рисувах с лявата. В тези години не са разрешавали много това, нали? Да, имали ли сте проблеми? Да, да. Задължиха ни да всички да пишем с дясната. Обаче за рисуването не можаха да излязат на глава с мен и аз се рисувах с лявата ръка. Ето, сега ще стане една богата борана с много пипер. Някъде ми прилича на кътък. Да. С
който приготвят подобна рецепта. Да, да, може би в някои краища. В някои краища е така. Би следвало малко по-редичко да бъде, но нашето, тъй да се каже, мляко е малко по-гъсто. Съотношението е 5-6 чушки, пипер с 400 грама мляко. Да, да, горе-долу, за да стане така богато ястие. И бих казала, получава се великолепно мезе за ракията. Да. Още нещо може ли да се добави? Например, орехи? Който обича, може. Който обича, може. Нещо, което пропуснахме. Да посолим мъничко. И както ви казвате, българската мярка на око. Да. И според вкуса на хората да. Къщи. Според той, кой колко обича. Тъй си добива вкуса и на пипера. Необходимо ли да престои преди консумация? Винаги като стои яденето, то така поема подправките вкуса, да, като престои. И солта, и чесъна. Да. Изглежда готово. Изглежда готово. Остава само ракията и трапезата е готова. Сега. Можехме да аранжираме с лищенци магданоз отгоре. Ето нашето ястие, или по-съвременно бих казала ордьовър повече, е готов. Благодаря за тази рецепта. Вие, уважаеми зрители, запишете се необходимите продукти за нея. Борана с печени пиперки. Необходими продукти. Червени печени пиперки 5-6 броя. Седено кисело мляко 400 мл. Чесън 4-5 скилитки по желание. Магданоз 1 връзка. Сол 1 чайна ложица. Заповядайте на брега на Черно море и в прегръдката на Странджа планина. Предстои провеждането на 19-то издание на Международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море от 21 до 25 юни 2023 година. Българските черноморски градове Царево и Китен ще посрещнат хиляди музикални деятели, инструменталисти, певци и танцори от цяла България и от целия свят. Заявете участие и вие и добре дошли! Еврофолк Черно море ви очаква! Продължаваме с припомнянето на най-интересното от фолклорна трапеза. Като акцент от изданията на предаването ни от 8-я месец на 2022 година, избрахме да видите отново отказ от рубриката Еднонаходка, брой 3 за август. Тогава ви представихме женската и мъжката фолклорни групи към Народно читалище Свети Климент Охридски, 1926, село Склаве, община Сандански. С тях се запознахме по време на участието им в 25-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк, ежегодно провеждан във Велико Търново.
Здравейте, добра среща тук във Велико Търново. Как сте? Как се чувствате? Добре се чувстваме. Приятно ни е, че сме в Велико Търново, във вашия град. Следим Балкан фолк от дълги години и много отдавна искахме да гостуваме тук на фестивала. Това сега се даде възможност. Да. Радваме се да посрещнем такива състави като вашите. Хайде сега да се представите и да ни разкажете повече за себе си и за си ми фамилията. Казвам се Христина Панайотова. От 3 години съм в групата на село Склаве. Ние сме от село Склаве, община Сандански. И участваме на фестивали. Сега ни се отдаде възможност, както каза ръководителят на групата, да дойдем и тук на фестивала в Велико Търново. Да, казвам се Методи Георгиев, село Склаве. Ръководител съм на и мъжката, и на женската от 5 години. Та, преди имахме друга фолклорна група, автентична от възрастни жени, но сега тя е ново сформирана група и стараем се да подбираме репертуар, характерен за нашия район и да го изпълняваме стилно. Има ли само мъжки и само женски песни по вашия край? Ами има, ние ги търсим, просто трудно се намира. По принцип в нашия край мъжете не са пеели, само жените и от жените учим песните. Мъжете, които са имали дарба, само са свирили на гайда, на кавали, на сворче, на тамбура. Двоянка има и такива. Хайде вие да се представите, да кажете няколко думи за тези хубави носи, в които са облечени жените от състава. Аз съм Илияна Станкова. От 20 години живея в село Склаве. Не съм родом от Склаве, от близки сандански села съм. Носиите са ни много интересни, защото по принцип Склаве е, бих казала, нали, един малък мегаполис от различни от различните села са с различни носи, с различен диалект. Просто е малко по средище така, по-централно село е. Моята носия специално е от серска носия. Там, близо до гръцката граница, да, от Егейска Македония. Тези носии са си повече така. Пирински, да. Като общо название пирински носи, но всяко село и даже на времето и всеки род е имал специална носия, специална шивица и по това се е познавало, нали, от кой род е. Пазиме си ги, баби, майки, отраклите. Много, много хора имат носи в селото. Даже има и традиция сега на Лазаров ден. Деца, момиченца излизаха и лазаруваха с такива носи от бабите си. Yeah.
имаме още време до края на този обзорен за третото тримесечие на 2022 брой на фолклорна трапеза. Последните минути от епизода ще използваме, за да ви припомним и един от най-интересните моменти от изданията на фолклорна трапеза през септември миналата година. Това е темата за храненето на старите българи, по която разговаряхме с доктор Светлана Моминска, диетолог, педиатър, началник отдел профилактика на болестите и промоция на здравето в Регионална здравна инспекция Велико Търново. Ето отказ и от интервюто ни с нея. Да тръгнем от там, като диетолог, как оценявате диетата на нашите предци от началото, да кажем, на миналия век? Здравословно ли са се хранили те? По-здравословно ли от нас? Това, което можем да кажем, че независимо от това, че в началото на 19 век все още не е била развита науката нутрициология, т.е. продуктите не са се познавали на това ниво, което сега познаваме. Тогава не са се говорили толкова много за диети и не го е имало и интернет. Но нашите българи наследили храненето на животинска храна от прабългарите, които са били изключително месоядни, хора, които са ядели млечни продукти, за които е било кощунство да разорават земята, наследили са традициите на славянските племена с растителната храна, плодове, зеленчуци, на траките с консумацията на гъсто вино и зърнени храни. И виждате колко много богатства сме наследили от древни времена, минавайки рицарите, след това влиянието на Близкия изток и на различни други преминаващи през Балканите култури са оставили и своето наследство в храненето ни, също така навлизайки храните от други континенти, както Америка, Азия. Така че българина в това богатство на кръстопътя от храни и хранителни култури е съумял да сътвори много неща, които сега разбираме, че имат своята научна обосновка. Веднага ще кажа, нищо лошо няма в нашите трошии. Ние си произвеждаме цяло лято до късна есен богатство от зеленчуци. И българката, а сега вече и българите, са се разработили толкова много начини на консервиране на зеленчуците, дори и на плодовете, които правим на компоти, на сладка, на мармалади, на конфитюри. Виждате само колко различни неща имаме, докато в англосаксонската всичко е джем. А ние си имаме сладка, конфитюри, мармалади. И при положение, че тук се е подслаждало, дори в началото, както се ограничаваме вече да говорим за 19 век, с тръстикова захар. То не е и захар, то е петмес. Точно тук за Търново са характерни едни дребни сладки, наречени мастакулки. Да, българката е можела от наистина от нищо нещо да направи, да го вкуси, да го направи на една истинска вкусна манджа. Самата дума не е българска, но звучи много сочно. И друг пример ще ви кажа, освен трошиите, връщам се към тях. Консервирайки ги точно по този начин, се запазват всички витамини в трошиите. И ако някой е забравял в мазето си дълго време трошия, могат да стоят из години и не им се нарушават вкусовите качества. Да. Нещо друго сезонно, което много често съм давала като пример, но няма да се уморя да го давам този пример. Сега е времето на така наречените зелени. Има спанак, има лопуш, лобода и други листни зеленчуци, които ние също приготвяме на ястия. Та преди десетина години може би стана ясно, че желязото се освоява от зелените растения много по-нисък процент от желязото, което е като съдържание по-малко в месото, но по-добре се усвоява. И българите правим се манджичката от зелените листни зеленчуци, но ние слагаме или добавяме месце, или добавяме на супата от куприва сирене или кисело мляко.
И с това се повишава абсорбацията, приемането на желязото през червата от растенията. Тоест, смисълът, който се влага, сега вече от научна гледна точка, да се освои повече, по-голям процент от желязото, което е в растенията, българите по свой емпиричен начин, неизвестно как, са го направили, добавяйки месо или сирен и млечен продукт. Така че много неясноти има, връщайки се назад в историята, въобще в историята, в археологията, но така срещаме и в историята на храненето на българите. Да, за мен обаче е изключително любопитно как без да имат никакви познания и знания, старите българи са успявали да имат една балансирана диета, един така здравословен начин на живот. Дали това е в традициите на храненето, дали е в вътрешна потребност, какво може да бъде според вас? Според мен, аз ви казах, много неща още не са изяснени, но нека не забравяме, че българското семейство е било с много патриархални корени. Сядайки на софрата, са седали не по-малко от десетина човека. Децата, да, много, но всички те трябва да се трудят от ранна детска възраст. И мисията на жената, освен да ходи на нивата и да ражда деца, е била и да приготви храна на семейството. Много трудно е успявала българката при нашите сезонни времена, от късна есен до ранна пролет, ако тя не направи консерви, ако не изсуши зеленчуци, по някакъв начин, ако не усолят прасето, както имаме тук традиции по нашите земи, и мисля с какво ще се храни тя това многофамилно семейство. Като дойде жътва на 40 градуса на полето, не можеш да занесеш някаква манджа, която бързо да се разваля. Пак трябва да се... точно тази патриархалност на голямото семейство, това, че имаме голяма разлика в температурите по време на различните сезони, че в едно семейство са живеели и пра-стара баба, пра-стар дядо, в същото време кармача, някоя от големите дъщери бремена. Точно това е карало българите да правят такава храна, която да доставя удоволствие на всеки, да могат българите да са здрави, за да изкарват своя помина. Може ли сега да изброите храни и продукти, които в миналото много са се използвали, а в наши дни някак сме ги позабравили? Определено се насочвам към нашия регион, за да могат хората на моята възраст и по-възрастните наистина да се спомнят, че до недалечното минало във всеки български двор се сееше бакла. Това е растение от бобовите култури, което все още някои хора се го съдят, но при положение, че беше масово, сега вече много рядко се среща тази култура. Друго зеленолистно и сезонно растение в момента е така наречената лобода. Това е много, с много по-високо стъбло, не е лопуш, не е куприва, с много еластични, приятно сиво-зелени резедави листа, и на времето българките са се го готвили и са правили дори сърмички с него. По нашия край, преди години, по време на едно проучване, бях изумена, което ме накара така да направя лично за себе си едно проучване, защото видях, че семейства в района на град Златарица готвят щир. И не само го готвят, но го запечатват и в буркани. Тоест правят се консерви. И аз възкликнах, как така щир, това е бурен. Но майката, която беше довела детето си за изследване, казва, въпросът е да не е изкласил. Иначе се готви като копривата, става много вкусен, затова го затваряме и в буркани. Нещо, което в моето детство имам спомен, че се сееше в нашия край, това беше фий. Много малко хора го знаят. Това е тип дребна леща. Точно като лещата, то се е от рода на бобовите. Единствено, че повече на гарча, но българките пак и тук
бяха хванали тънкостта на приготвяне на вкусната манджа или печено като либлебийки и скисваха го дълго време. Както боба и за това е не само да умекне, той се изкисва, за да излязат фитатите, които образуват газове в корема. И ето още едно. Вижте българите и българките как са намерили също изход. Да не се подува корем, когато консумираме боб, който е традиционна наша храна, се добавя джоджан, който е от рода на ментата. И като ни се подуе корема, когато не е дискомфортно, какво пием? Пием ментови капки. Да. А ето българите се слагат клончетата джоджан, гюзум, както се казва по нашия край, и така по-леко боба се освоява. Да виждате колко много тънкости. Нещо, което също много са консумирали българите, това са били млечните продукти. Много се е консумирала извара, тъй като от отпадния продукт, когато подсирят сиренето, на така наречената сорватка, българите не сме разхитителни, пресичат белтъчините в тази сорватка и се получават извара. От тази извара са се правили най-различни ястия. Не само да се яде като тип сирене или за баници. Баниците са били лукс. Те са били само по време на празници. Но изварата се приготвяла по най-различни начини, с зелен лук сега, с яйца. Има най-различни стари рецепти. Така че млякото, млечните продукти, сиренето, ни като че ли ги позабравихме и затова пък и търговските мрежи се намесиха и сега не е това, което са били млечните продукти. Да. На мен ми се струва, че сега в днешно време тези неща отново придобиха, така да кажа, популярност и, да кажем, завърнаха се. Какво мислите вие, как се обяснява това завръщане в последните години на тези стари храни, например, видове житни култури различни, като лимецове с различни семена, кълнове, дори свинската мас напоследък стана отново популярна, забравена съставка? Години наред българите считахме, че признак на нисък социален статус е консумацията на типов хляб, на ръжен хляб. Трябваше всичко да бъде много фито. Може би за това, че дълги години ние сме били беден народ и сега искаме, нали, да се наваксаме тези комплекси. Но българина в същото време е много интелигентен. Говоря въобще. Ето сега, следейки всички новости, дори в диетологията, в нутрициологията, вече ние сме много добре запознати какво е ГМО, въпреки че все още не се знаят последствията. Знаем за всичките тези набухватели, отцветители, какви последствия могат да доведат. И сравнявайки как едно време нашите баби са пекли хляб, който не е съдържал мая, а сами са си правили квас от царевично или ръжено брашно, което е ферментирало по определен начин и след това са се добавили тяхното брашно, което са мелили. Обикновено това не са били финни бели брашна. Българският народ е имал твърда пшеница, не като сегашните, по-голяма част от тях дори се доближава до фуражните. И затова днешните хлебари им е много трудно да направят качеството на хляба, който е бил с твърдата пшеница, който е бил с лимеца. И няма набухватели. Има само малко сол, месене, вкарване на въздух в брашното и печене в пеща на жарта, която пеща си е в къщи. Правили си се по същия начин и козунаците. И в един момент, когато българина направи паралел, защо дори хляба не изглежда така, както го помня в моето детство? Той няма същия аромат, няма същия вкус. И започнахме да се връщаме назад. Най-малкото да си спомним хляба, който се е правил, защото то не беше толкова отдавна. По какъв начин е? И вече много семейства си пекат хляб в къщи и в това няма нищо лошо, защото непрекъснато се появяват новини и в Световната здравна организация, и в контролния орган ЕФСА, който е на агенцията по храните.
че много от подобрителите, които се вкарват за подобряване качеството на хляба, той да не пресенясва, да стои пухкав, да бъдете, да има търговски вид, много от тях в по-продължителен етап имат вредни за здравето действия. И затова хората се връщат назад. Той, така се има и едно послание назад към природата, не само при хляба. Виждате вече много от хората избягват консервите. При възможност, че имаме всичко възможност, дори 4 сезона да се използва сурово. Използва се все по-малко захар. На времето не се е използвало захар, защото просто захарното цвекло не е било познато в България, така че имало други природни подсладители. Връщаме се към свинската маса, защото си е традиционна българска. Това е природен продукт. Имаше време, когато дори и аз съм казвала, да, маргарините, това са добри мазнини, защото по принцип те са си растителни мазнини, в които е вкарана под особена форма вода, и затова растителна мазнина и вода, какво толкова, нали, всичко добро. Да, но науката, нутрициология намери в маргарините, че при вкарването на водата под силното налягане в растителните мазнини и те придобиват тая консистенция белота, се получават така наречените трансмасни киселини. Нищо особено. Веригата на масната киселина само един се завърта по особен начин, да, но става силно канцерогенна. И откривайки този факт, скандинавските учени много бързо го съобщиха на цялата общественост, научна общественост, и също го разбрахме. И затова вече към маргарините има ново поколение, меки маргарини, които се правят по друг начин. И аз отново казвам, защо трябва да купуваме маргарини, като имаме естествено краве масло, имаме естествено дори свинска маса. Много започна да се изследва свинската маса преди години, вече връщайки се назад. И се открива, че тя не е с чак толкова лоши качества и не е с чак толкова лошо действие, колкото се говореше. Много по-лошо действие, например, имат твърдите растителни мазнини, каквото е, например, кокосовото. То е хем растително, хем твърдо на стайна температура. И там много по-бързо могат да станат атеросклеротичните плаки, колкото, например, от сланината. Това е всичко от това издание на Фолклорна трапеза, приятели. Време да поставим финала на днешната ни среща настъпи. Преди да се разделим, искам да ви напомня, че и следващият път ретроспекцията на Фолклорна трапеза от 2022 ще продължи и ще обхване последното четвърто тримесечие на изминалата година. За днес от мен и екипът на предаването, довиждане!